Анархията работи от Питър Гелдерлюс. Част 3. Икономика. Как ще се справяме с сушата, глада и други катастрофи? Правителствата придобиват още по-голяма власт в условията на кризи, твърдейки, че в екстремни ситуации е необходима още по-голяма централизация. Точно обратното. Централизираните структури са по-малко гъвкави, когато им се налага да се справят с хаотични ситуации. Различни изследвания показват, че след природни бедствия мнозинството спасителни операции се извършват от обикновени хора, а не от правителствени експерти или професионални спасители. Повече хуманитарна помощ идва от хората, отколкото от правителствата. Правителствените помощи често преследват политически цели. Например, такива помощи често се отпускат с цел да се подпомогнат политически съюзници за сметка на техните опоненти, да се разпространяват генно модифицирани храни и да се подкопаят устоите на местното земеделие, като се пратят големи количества безплатни храни, които скоро се изчерпват и биват заменени от скъпо струващи вносни храни, които лесно монополизират разклатения пазар. В този контекст се струва да се отбележи и фактът, че голяма част от международната търговия с оръжие се осъществява под маската на правителствени хуманитарни помощи. Възможно е да се окаже, че хората се справят по-добре с различни екстремни ситуации без правителства. Също така може да се разработят ефективни алтернативи на правителствената помощ, които са базирани на солидарността. Ако една анархистка общност се изправи пред бедствие, би могла да разчита на помощта на други такива общности. Докато в условията на капитализма бедствията са повод за политически мотивирани форми на помощ, ако не и за откровен опортюнизъм, анархистите предлагат помощ безплатно, разчитайки единствено на бъдеща реципрочност. Испания от 1936 година отново ни предлага добър пример. В провинция Мас де лас Матас, както и на други места, Каталунския окръжен комитет наблюдавал къде има недостиг и къде има излишък на определени ресурси и се грижал разпределението им да е поравно на различните места. Част от задълженията на комитета били да се погрижи на всеки кооператив да бъде помогнато в случай на природно бедствие. Например, тазгодишната реколта в Мас де лас Матас, Сено и Ла Гинеброса беше унищожена от градушка. В условията на капитализъм подобни природни бедствия биха довели до безкрайни приватизации, огромни дългове, просрочени ипотеки и дори до емиграция на много работници в продължение на няколко години. Но в условията на либертарианска солидарност тези трудности бяха преодолени с помощта на целия окръг. Провизии, семена, всичко необходимо да се възстановят щетите беше доставено в духа на братската солидарност, без условия и без да се сключват някакви договори. Революцията създаде нов тип цивилизация. Анархизмът е една от малкото революционни идеи, които не изискват задължителна модернизация. Анархистските общности са свободни да се самоорганизират на различни технологични равнища, като единственото условие е тези равнища на технологизация на обществото да са способни да се самоподдържат. Това означава, че обществата, които в момента съществуват на ниво ловци и събирачи, както и хора, които решат да приемат този начин на живот, ще могат свободно да практикуват този изключително ефективен и екологичен начин на прехрана, който предполага и една особено богата и гъвкава екосистема, която следователно ще бъде и по-малко податлива на природни бедствия.